Майко, кая, харесвальд? Харесвальд, харесвальд? Е, сега малко ремонт правят тука. Преди две години тука беше всичко в тревичка. Реграл се. Да правят или такова? Да, тук тихо говорят, да, не са като нас българите. Българите, италианците, не. А, италианците, нали говори? Ти като каза здравките, пък не те чути. Италианците, ау, ау, като... Какво са по-бика, аз не мога го разбера. Това не на то, че съм се завис, я. А?